Здравейте! В това видео ще разгледаме две важни умения, които могат да подобрят взаимоотношенията ви и да ви помогнат да общувате по-добре. Това са емпатията и ненасилствената комуникация. Първо, нека поговорим за емпатията. Емпатията е способността да разбираш и споделяш чувствата на друг човек. Тя е като да се поставиш на мястото на някой друг. Когато сте съпричастни, вие изслушвате другите и се опитвате да разберете през какво преминават. Представете си, че ваш приятел току-що се е провалил на важен изпит и се чувства много тъжен. Вместо просто да кажете "всичко е наред, следващия път ще се справиш", съпричастността означава да кажете нещо като "изглеждаш наистина разочарован. Сигурно ти е трудно след цялото това учене". Или ако някой съученик е тих и затворен, вместо да го игнорирате, можете да се приближите и да му кажете: "Хей, забелязах, че напоследък си малко тъжен. Има ли нещо, за което искаш да поговорим?" Тези примери показват как емпатията може да помогне на другите да се почувстват чути и разбрани. Не става въпрос за решаване на проблемите им, а за това да бъдеш до тях. Сега преминаваме към ненасилствената комуникация. Ненасилственото общуване е начин на общуване, който се фокусира върху честното изразяване и емпатичното изслушване на другите. Става дума за свързване с другите по уважителен и състрадателен начин. Ненасилствената комуникация се състои от 4 основни компонента – наблюдения, чувства, нужди и искания. Нека да ги разгледаме с примери. Наблюдението означава да кажете това, което виждате или чувате, без да го оценявате. Например, вместо да кажете "ти никога не ме слушаш", можете да кажете "забелязвам, че често гледаш телефона си, когато говоря". Чувства означава да изразите какво чувствате. Вместо да обвинявате "ти ме ядосваш толкова много", можете да кажете "чувствам се разочарован, когато говоря, а ти гледаш телефона си". Нуждите означават да определите от какво се нуждаете. Вместо да казвате "можеш ли най-после да ми обърнеш внимание", можете да кажете "имам нужда да почувствам, че ми обръщаш внимание, когато споделям нещо важно". Исканията означават да поискате това, от което се нуждаете, по ясен и уважителен начин. Вместо да поискате "остави телефона", можете да кажете "можеш ли да оставиш телефона, докато говорим?" Нека да илюстрираме всичко това с един пример. Представете си, че сте в екип по проект и един от членовете не допринася за него. Ето как можете да използвате ненасилствената комуникация. Наблюдение. Забелязах, че тази седмица не си дошъл на нито една среща. Чувства. Вече съм доста стресиран, защото крайният срок наближава, а имаме още много работа за вършене. Необходимост. За да се справим на време, всички членове на екипа трябва да дадат своя принос. Искане. Би ли ви допаднал друг час на срещата? Или има нещо друго, което би ви било необходимо, за да се присъедините към проекта? Виждате ли как работи това? Това е ясно предадена информация, която, изразена с уважение и приканваща към сътрудничество, е много по-полезна. Използването на емпатия и ненасилствена комуникация помага да се разбере гледната точка на другите, да се предотвратят недоразумения и да се разрешават конфликти спокойно. Така че следващия път, когато сте в труден разговор, не забравяйте да спрете, да изслушате, да съпреживеете с другия човек и да използвате принципите на ненасилствената комуникация.
ще видите разликата.